Здравейте, аз съм Желя от Неновините. Баш ми е драго, днес ще представим телефона GoClever Insignia 5X. Той е на марката GoClever, които са поляци, и защото са поляци си отмъщават на германците, крадейки марката Insignia от Opel. Телефонът е сравнително голям, ще ви разкажа след малко защо. Може да го намерите в интернет магазина SmartphoneBG за около 400 лева. Или да го откраднете за далеч по-малко пари. В кутията, освен телефон, има стандартни работи, като кабел, зареждачка, батерия, но бяха забравени и бикини, килоти, малък синигер. Любопитно е, че освен стандартната 2000 мАч батерия, има и 4000 мАч батерия, което прави този телефон толкова дебел, че може да се използва вместо паве на улицата, за да премине вашия автомобил, ако има голяма дупка. 4000 мАч, с нея може да захраните пералня за бърза програма, хладилник или малка кола за паркиране. Екранът е 5 инча, което за телевизор е отвратително малко, но за телефон е чудесно. Защото може, ако имате големи пръсти или не сте си изрязали ноктите като мен, да напишете SMS, да изпратите кратка хроника на вашия ден във Facebook или да пипнете екрана по така мащабно. Ако се страхувате, че Google може да открадне вашите пръстови отпечатъци, може да управлявате телефона и с миризми. Например, с подмишница може да отключите неговия дисплей. Ето така. Ако подмишницата ви мирише, може да спестите този пръст. Цветовете на екрана са ярки, много. Ако сте далтонист, това няма да има значение за вас, но все пак се разчита на факта, че имате малко по-добро зрение от куче. Какво друго мога да кажа? Да, смартфонът, освен тези неща, които са очевидните, има и 4-ядрен процесор, като 4-те ядра работят на тактова честота 1,5 ГГц, което, разбира се, е част от масонския заговор и тази честота контролира вашия ум. Паметта на телефона е по-добра от вашата, защото може да запомни много повече номера, отколкото вие, дори да сте Рейнман, който можеше да запомни адски много неща в онзи филм с Дъстин Хофман и онова другото момче. Вградената памет е 4 гигабайта, а не вградената, но присъща на карта памет е 8 гигабайта, което по прости сметки означава, че имате между 10 и 20 гигабайта на разположение, които някои от тях са заети с системни файлове, а другата част може да се отдаде на крадените от вас MP3-ки от интернет. Което е добре. GoClever Insignia 5X разполага с 13 мегапикселова камера отзад, с която може да снимате котката си в странни позиции. Предната камера, ето тази тук, може да използвате, за да си направите пословично в селфи. Тя е 2 мегапиксела, така че ще ви позволи достатъчно посредствено, за да приличате на всеки друг модерен човек. Операционната система е Android 4.2, известна като захарен диабет. GoClever Insignia 5X може да се използва с две SIM карти, въпреки че сме сигурни, че и половин SIM карта ще е прекалено много, тъй като нямате приятели. В заключение може да кажем, че този смартфон може да се характеризира като един от смартфоните на пазара, което означава, че ако не сте претенциозна кифа, този телефон е идеален за вас. Ако искате нещо по-така, познавам една тайландка, която предлага масаж с щастлив край. Но не мога да го произнеса, защото тя в момента е под бюрото.